Zastani tuka, Josi. Cầm lấy cũng đây, lấy. Oportunita cầm lấy này. Oportunita cầm lấy này. Ya te canto, camego nariz verde. Lấy cầm lấy. Cayó brazo de dame. Lại đây bé Josi. Сега, Йоси, броиш до 7. Пожелаваш си нещо на ум? Ти духаш. Айде да броим. Едно, три, четири, пет, шест, седем. Браво! Сега нападала. Вау, вау, вау. ¿La pala? Сега нападала. Ай, каза. Едно, две, три. Духай къщазаме. Браво. Bravo! Айде да ви спивам, застани.